Ще започна с следната мъдра мисъл. Когато не може да бъде направено, направете го. Ако не можете, значи не съществува. Казвам се Кирил Николов Дизела и днес ще си поговорим за постигане това, на това невъзможно, което нарочно съм поставил в кавички. Това е нещо, което ме е мотивирало най-много през годините, защото съм го чувал твърде много пъти от различни хора, които са били около мен, за нещата, които аз съм правил. Повечето от вас може би ме свързват с Com.mn или с рекорда, който поставих на Com.mn преди няколко години. Тогава станах и по-известен и разпознаваем в публичното пространство. Но всъщност, за да се стигне до Com.mn, е извървян един много дълъг път. И точно през този път съм научил всички тези неща, които днес споделя една част с тях, от тях с вас. Както казах, това е репликата, която съм чувал страшно много пъти през живота си. Това е невъзможно. И наистина тя ми е била страшно голям мотиватор. И мисля, че първия осъзнат спомен, когато съм се сблъскал с това нещо, беше на около 3 години и половина. Една кратка история ще ви разкажа. Майка ми и баща ми решават да отидат на екскурзионно летуване в Родопите. 10 дена, 200 км, сами, без децата си. Страхотно прекарване, обаче в един момент баща ми му се обаждат и му казват, че трябва да замеш на командировка в Германия. И майка ми решава да вземе мен като по-голям от брат ми. Бях на 3 години и половина. И ето това е нещото, което, нали, нейните майки и нейната майка е казала, не, той е твърде малък, няма как с тебе да дойде да върви толкова много. Това е резултата. С майка ми тогава тези 200 км и по нейните думи са били доста повече, защото постоянно съм основяла напред-назад, съм бил адски досаден. Любовта на родителите ми към планината и към спорта, защото те и двамата са спортисти, не професионални като мен, но са занимавали със спорт в училищите, в гимназията, в университетите си. След това е накарало и мен да обикна тази планина, в която се чувствам толкова страхотно. От Сливен съм оригинално. И доста често посещавахме Сливенския Балкан. Общо взето всяка сълта и неделя, свободна, когато имаше възможност, прекарвахме там, което беше страхотно. Като ученик спортувах какво ли не, докато в един момент чух за спорта, наречен ориентиране. И всъщност тази комбинация, защото, нали, ориентирането е спорт, който се практикува в планината, всъщност разбрах, че това е моето нещо. Това е нещо, с което искам да се занимавам, нещо, с което искам да бъда добър. И исках да проверя докъде мога да стигна. Започнах да тренирам и съответно няколко години по-късно исках да стана държавен шампион. Това, което си спомням, е, че наистина тренирах адски много. Бях добър, никога не си представях, че мога да направя това, което всъщност се случи тогава. И когато станах държавен шампион, защото станах такъв, победих втория с адски много. Помислиха, че има някаква конспирация, нещо сме излъгали. Нали, тогава технологиите още не бяха навлезли толкова в спорта. Нали, това беше резултат. Това са съотборниците ми, които, част от съотборниците ми, които ме вдигат радостно след тази победа. И тогава всъщност разбрах, че искам да продължа напред, да тренирам още повече и да постигна още по-големи резултати. Съответно, станах много пъти държавен шампион, станах много пъти балкански шампион, докато бях все още в тази по-млада възрастова група. И изведнъж, като вече навлязах в мъжкото ориентиране, така да се нарече, нали, групата над 20 години, аз исках да отида на световно първенство и да подобря тогавашното най-добро 17-то място на българин, поставен преди, може би, 30 години.
Това чух. Това беше едно от нещата, които чух, когато се готвих за това световно първенство, и то от човек, който малко по-късно стана национален треньор. Не вина нито един от тези хора, които някога през живота си, нали, през живота ми е казал такова нещо. Просто хората сме така устроени, че когато някой човек е пробвал да направи нещо и не е успял, това е може би първото, което казват. То не е народопсихология. Всъщност, на това световно първенство станах 12 и 15, което беше, разби всички представи, че нали, българин никога не може да се представи в такъв спорт толкова добре. И след това имах два пъти. Един беше да спър с ориентирането, защото нали, в България конкуренцията е такава, че не може да се развиеш и да станеш световен шампион, ако живееш тук и тренираш тук, защото няма от кой да получиш тези знания. Другия вариант беше да, понеже в Скандинавията ориентирането е спорта супер развит, там се практикува от адски много хора и е държавна политика, реших, че трябва да се намеря скандинавски отбор. И всъщност, когато започнах да търся, писах на шведската на федерация по ориентиране, защото нали, ориентирането не е спорт, който е като футбол, да речем, имаш менеджер, той те представя, той върши цялата тази кореспонденция заради теб. Аз им писах, три отбора ми отговориха и съответно аз отидах, започнах да живея и да тренирам там, което беше супер за мен. Постигнах някакви резултати, доближавах се по-близо нали, до целите и мечтите си, които си бях поставил. Но в един момент разбрах, че трябва още нещо да променя. Просто отбора, в който бях отишъл, не беше достатъчно добър, нямаше достатъчно добра конкуренция и тези състезания, на които участвахме отборно, не можех никога да станем първи с този отбор. Затова реших просто, че трябва да се намеря друг отбор. Свързах се с трите най-добри отбори в света. Два норвежки и един финландски. И когато нали, всъщност написах, не вярвах много, че ще се получат нещата, но когато написах имейл на отбора, който най-много исках да участвам, това беше отговора, който получих. Да. И всъщност този отбор имаше няколко световни шампиона, няколко европейски, всяка една тренировка беше изключително голямо състезание. Това да бъдеш в първия отбор само по себе си беше невероятен успех за мен. Съжалявам, тук нещо натиснах. Съответно ме разви страшно много. Не всеки път обаче нещата се получават. Нали, от първия път, както ги искаме. И аз съм имал своите провали и своите мигове на съмнение. Това е снимка от световното първенство 2008, когато всъщност бях тренирал адски много, бях готов, но ориентирането е такъв спорт, че не можеш да предвидиш всеки един аспект и някой път нещата не се получават просто. Но всъщност просто смених плана. Разбрах, че този отбор, в който бях отишъл, не е за мен, защото работиха по начин, по който не ми харесваше. Свързах се с друг отбор, който отидах, където ми пасна всичко, където се разбирах много добре с треньора. Съответно, тренировките също ми влияеха много добре. И резултатите не закъсняха. Няколко пъти спечелих с отбора си най-голямата щафета в света, която се провежда в Финландия. Няколко пъти спечелихме една щафета, втората по големина, която се провежда в Швеция. Станах вице-европейски шампион. Няколко пъти бях в щитицата на световни първенства. И аз живеех мечтата си, защото само преди 10 години никой не вярваше, че българин може да постигне такива резултати. В един момент
Аз правих всичко това и изведнъж всички около мен започнаха, нали, и да вярват и да казват, айде, кога ще станеш световен шампион. Обаче, ориентирането е доста непопулярен спорт в България и за да бъдеш професионалист, като си във всеки един друг спорт, ти трябват спонсори. И с годините все по-трудно ставаше това да намеря такива и си казах, какво трябва да направя, за да имам спонсори, да мога да бъда професионалист и да тренирам. Реших, че трябва да правя нещо свързано с другото нещо, което обичам много да правя, и това е бягането. Да направя някакъв проект, който да има медиен интерес, съответно да бъде отразен от медиите, аз да свържа с някакви спонсори, те да ме харесат и с парите, които изкарвам тези проекти, аз да бъда професионалист в ориентирането. Така и стана. Това беше първият проект, с който се захванах. Подобен. За 24 часа исках да изкача Мусала, Ботев, Вихрен, Руен и Черни връх. Като между тях се движах с кола между им и ги изкачвах от най-долната им точка. Това стана възможно. Направих го за 23 часа. Като, нали, времето за придвижване между върховете е включено в тези 23 часа. Съответно, бяхме шокирани от интереса, който получихме от медиите. И само за справка ще ви дам сайта, който отразяваше на живо моето бягане. Беше рефрешнат за тези 24 часа над половин милион пъти. Всъщност, когато приключихме успешно, си казах, аз не трябва да спирам до тук. Трябва с целия този екип, който съм събрал, да направим нещо още по-трудно, нещо още по-дълго, нещо още по-изпитващо моята физика. Съответно, дойде идеята за Комемине. Както малко по-рано казах, не всяко нещо се случва от първия път. И на това Комемине, всичко, което можеше да се обърка, то се обърка. Идеята ми беше да го избягам за под 5 дни, като тогавашния рекорд беше 5 дни и 14 часа. Не исках да просто да побеждавам един рекорд, а исках да си го правя по моя начин. Ранна контузия, проблем с стомаха, вирус, много лошо време в края. Имахме най-топлия ден от лятото и най-студения ден от лятото. Буря край морето, кал до ушите. И 10 км преди финала аз приключих моето Комемине 2014. Малко по-късно казах, че никога повече няма да правя подобни простоти. И един месец по-късно се роди идеята за Комемине 2015. Съответно направихме промени драстични в хранене, в екип. Т.е. нещата, които научихме 2014 и провала, който претърпях аз. 2015 отидах на старта, избягах ги тия 590 км и това, което си спомена, са последните 10 км от Комемине 2015. И заключение, искам да кажа няколко неща. За разлика от предния лектор, аз винаги съм знал какво искам да правя и това е спорта и аз не мога да се представя живота си без спорт. Също така, когато съм си поставил една цел, никога не съм откланял очи от нея и съм вярвал, че ако съм достатъчно упорит, достатъчно много се трудя, тази цел ще бъде изпълнена. Винаги съм имал поне един човек край себе си, който вярва в мен, защото е много важно да имате поне един, защото когато сте сам е много по-трудно. Когато станат много и когато всички започнат да вярват в това, че някой човек ще успее и ще го направи, то означава, че вече ще е много лесно. И накрая едно последно нещо. Искам да ви разкажа една история, която така ме промени много като спортист. 2010 година България беше домакин на европейско първенство и аз имах много високи цели и очаквания. Тогава се състезах вече за сегашния ми финландски отбор и много добър приятел бях с най-добрия ориентировач на всички времена, един французин, който вече 14 пъти световен шампион. Той ми беше нещо като ментор, много добър приятел,
Писахме си много относно това европейско първенство. Даваше ми съвети, казваше ми какво тренирам, какво да правя. И накрая заключи с нещо, което просто ми пръсна мозъка и каза: човек, и да знаеш, не се взема и твърде на сериозно. След 20 години никой няма да помни кой е Тиери Жоржов в ориентирането, камо ли Кирил Никол. Благодаря.